патронът на инициативата, подкрепи една мечта, президентът на Република България е господин Румен Радев. Скъпи абитуриенти, уважаеми госпожо вицепрезидент, уважаеми представители на всички институции, партньори на инициативата «Подкрепи една мечта», уважаеми наставници, учители и ръководители, скъпи гости. В календара на президентската институция има дати, които всички ние очакваме с особено вълнение. Тази вечер е точно такава дата, защото в края на май всяка година ние заедно с вас изживяваме радостта на вашия абитуриентски бал. Красотата, младостта, емоцията, с която ни зареждате и ни вдъхвате вдъхновение, ни дава и много надежда. Затова благодарим ви, че сте тук тази вечер. Празничната вечер е част от инициативата «Подкрепи една мечта» и е много добър пример какво може да се получи, когато всички институции работят заедно в името на една цел. Администрацията на президента, Министерството на труда и социалната политика, Агенцията по заетостта, Държавната агенция за закрила на детето, Министерството на образованието и науката, Министерството на младежта и спорт, Агенцията за социално подпомагане, разбира се, всички работиха в пълен синхрон, за да получите вие подкрепата, която всеки млад човек на прага на своята зрялост заслужава. Предстои ви да направите много важен избор. Дали да продължите своето образование или да започнете работа. Сигурен съм, че експертите от бюрата за труда, както и вашите наставници, вече са ви дали ценни съвети. Аз мога да ви дам само един съвет. Предстоят ви много избори в живота, но правете ги така, че да се гордеете със своя избор. Вярвайте в вашия талант, в вашата сила, в вашите мечти и се борете да ги постигнете. Не се оставите други да решават вместо вас. Вие имате достатъчно подготовка и капацитет сами да вземате своите решения. Правете така изборите, че да не се срамувате, а за това трябва да бъдете добри хора. Аз съм убеден, че този урок вече сте го научили и доказателство за това е и присъствието на Мария и Величко от Стара Загора. Спомните се преди време, че Мария спаси живота на шофьора на тролейбуса, с който пътуваше за училище. А Величко върна на собственика му портфейла с пари и документи. Ето това са доблестни примери. Те трябва да се съдят. Искам да направя и едно уточнение, че днешната прекрасна празнична вечер е само част от инициативата. Знам, че 13 от вас вече са взели своето решение да се борят да продължат своето образование. Надявам се да станете повече, защото, знаете, образованието отваря нови врати, дава нови възможности. За тези от вас, които продължат напред с образованието, знаете, че можете да разчитате на президентската институция за стипендии. През последните 2 години тези стипендии нараснаха неколкократно. И аз ви призовавам, вземете своя шанс и се възползвайте от тях. Нещо повече, миналата година за първи път започнахме да даваме стипендии и на ученици, завършили с отличие 12-ти клас. Нека да благодарим на всички тези добри и щедри българи, които ви подкрепят, които вярват в вас и които правят тази инициатива възможна със своите дарения. Надявам се те да бъдат все повече. Искам също така да кажа, че
имате много приятели, които вярват в вас, вярват в вашия талант и благодарение на тяхната безкористна помощ, вие тази вечер сте по-красиви, по-добре облечени, по-усмихнати. Затова нека да благодарим и на нашите приятели от Християна в Рома. На Академията за мода, на продуцентска компания Dream Team, на всички прекрасни изпълнители, които те са подготвили за тази паметна за вас и за всички нас вечер, и разбира се на домакините от резиденция Бояна. Желая на всички вас много здраве, щастие, късмет, упоритост и попътен вятър в живота. И много важно, прекрасно настроение тази вечер. На добър час!